Добре. Па, искам. Добре, айде 9500. Three, two, one. Не мога да мисля тебе. Абе, да не бе от заря, да ето и мръсното. Може да прескоча от тук да мина. Добре, къде е мърсен? В смисъл, пише, че е някъде мърсен. Пише някъде 16%. Сколко те дам, няма никъде да е. Просто, когато трябва автомивката да го карам. А, не, не. Я съм се напутал. Аре, бе, идвайте, хора. Пари, бе. 9900.